и викам да чуя какви са новините. Стига, бе! И сега какво ще правят милионите хора, които работят в TikTok? За момичетата ясно, те ще идат в OnlyFans. За момчетата, да, един познат имаше такова нещо и ми каза: брат, там има само баби, загорели лелки и геове. И че не дай ходи там. Той човека си бил направил профил там да си търсил жена. Брат, ти отлези там си намериш мъж. Да забраним ли TikTok и ние? Как ще го забраним, бе? Сега Волен Сидоров и Колагин, какво ще работят? Моето лично мнение за TikTok отдавна го е казал покойния професор Вучков. Олицетворяват простащините и тапащините в живота. Не е ли така? Да, знам, че няколко приятели тук имат TikTok. Спокойно, няма ви издам кои сте. Та трябва ли да закрием TikTok? Много ясно, закривай. Няма да го държим само заради Волен и Колагин. Айде, пътя, пътеката. Майката си е...